супермаркетите, а в съседна Сърбия поход на справедливостта срещу управлението се движи от Белград към Нови Сад. За всичко това предаваме на живо от София, Загреб и Нови Сад. Добър вечер първо към Хърватия, която първа възстана срещу цените в големите магазини, а днес към нея с призив хората да не пазаруват се присъединиха Северна Македония, Босна и Херцеговина, Черна гора. В Загреб са специалните ни пратеници Стоян Георгиев и Александър Осиченко. Стояне, останаха ли магазините без купувачи? Здравейте, колеги! Да, призивите за бойкот на големите вериги магазини беше масово подкрепен от хърватите и това вече дава първите резултати. От една страна правителството наложи таван на цените на 70 хранителни стоки, като този таван ще влезе в сила от следващата седмица. От друга страна цените в магазините започнаха да падат. Това заяви можело е. Можело да не надуват цените е така, както се знаят. Който направи група в социалните мрежи и не просто накара цяла Хърватия Буклуци. да стане кауза